Здравейте, започва коментарното студио на военния телевизионен канал. Преди броени дни група бежанци опитаха да навлязат на наша територия. Институциите реагираха мигновенно и осветиха намеренията им. Импровизираният бежански лагер в гръцкото селище и домини вече не съществува, а споразумението за бежанците между Турция и Европейския съюз е под въпрос поради спорните политически събития в югоизточната ни съседка. Могат ли бежанците да застрашат сериозно сигурността на Балканите или аргументите да бъдем оптимисти са повече? Затова ще говорим тази вечер с доктор Боби Бобев от Института по балканистика и бивш посланник на България в Албания и Косово. Добре дошли! Добре вечер на вас и на зрителите. Сигурен съм, че има един въпрос, който, така се каже, приоритетно интересува зрителите. И това е във връзка точно с този инцидент, с който започна и моя анонс. Според вас, това е единичен инцидент ли бе или е опит за организиране на канал през България? Аз не мога да твърда, че имам пълната информация. Допускам, на базата на информацията, която имате, можете да анализирате. Допускам, че може да се окаже единичен инцидент, дори по най-официален начин от устата на министър-председателя даде информацията, че хората са заблудени и са мислили, че отиват в Македония, а не в България, което означава, че ако се търсят такъв тип преминавания, те може би продължават да търсят стария балкански маршрут, който официално вече е затворен. В същото време не можем да не отчитаме, че в последно време натискът намаля. По навик си говорим ние за бежански нацист. Той е в по-голяма степен мигрантски, отколкото бежански. Защото бежанците от Сирия отдавна вече не са единствения проблем. И хората, които преминават на наша територия, това са хора, които идват от други части на света. Имате основание за това уточнение. Това са мигранти. Кризата е вече в по-голяма степен мигрантска, отколкото бежанска. Също за никого не бе тайна, че в лагера в Идомени, който беше един импровизиран лагер, нали? Да, така, той да. Не е бил нормативно установяван. Имаше доста афганистанци, дори пакистанци. Ами ние само да вземем статистиката на хората, които са влезли в България в последните 2 години, да речем. Добре, самия факт, че, както и вие казвате, това не е беженския, по-скоро мигрантски сигурност, може ли да представлява заплаха за сигурността на България? Разбира се, най-малкото от гледна точка на трайност на процеса. Защото ако хипотетично приемем, че един ден нещата в Сирия се успокоят и оттам престане да тече или рязко намалее беженския поток, това не означава, че натиска върху региона и върху целия континент ще спре. Напротив, има много мрачни прогнози, че ще се засилва те първа потока от, с азиатски происход, след арабския, от азиатски происход, а след това идва, може би, най-големия риск, след десетилетия и повече, от поток от към африканския континент. Конспиративното мислене вероятно е ориентирано към това, че подобен тип процеси са, се предвиждат, така се планират. Вие какво мислите в това отношение? Аз трябва да ви кажа, че тук не става дума само за конспиративно мислене. Когато Институтът по балканистика подготви един материал за една конференция в Европейския парламент, ние бяхме прибегнали до услугите на колеги-математици от Българска академия на науките, които подготвиха модел и тяхните заключения бяха направо стряскащи. Модел? Какъв точно модел? Не съм подготвен да говоря в математически модел, да, да. Който на базата да, на смисъл, каква е била идеята на този модел и какви резултати е трябвало да покажа? Показваше това, което казах преди малко. Показваше, той говореше за пик на бежанската вълна някъде към 40-та година. Някъде към 2040 година, след това известен спад, като най-големия риск, като численост на тази мигрантска вълна, идваше именно от към африканския континент, като там са заложени много показатели. Професор Витанов от Академията на науките, той го беше подготвил и това беше част от нашия материал, подготвен за тази конференция в Европейския парламент. Добре, вие, тъй като казвате Европейския парламент, така сте и човек с богат, не само научен, но и дипломатически опит. Имате ли представа или можете ли да предположите доколко европейските институции са запознати с това, което говорите? Ами ние го изнесахме там в присъствието на... Значи конференция беше Гласове от Балканите, тя беше преди няколко месеца, повече от 2 месеца. Там присъстваха представители на Европейския парламент, посланиците на балкански страни в Европейския парламент, присъстваха евродепутати всъщност. Те
български евродепутати и основно госпожа Илияна Йотова бяха подготвили тази конференция. Така че да се очаква, че с, дай Боже, ликвидиране на напрежението в Близки изток, което май от годините след Втората световна война се чака да утихне това напрежение там в Близки изток, то все не се случва, но дори да приемем хипотетично, че там се успокоят нещата и приключи конфликта в Сирия и респективно бежанската вълна на истински бежанци, хора бягащи от войната, едва ли можем да очакваме, че мигрантският натиск от към посока Азия и посока Африка ще намалее. Но означава ли това, че всъщност говорим за проблем, който няма решение? Не би трябвало чак до там да отиваме, но мисля, че все пак трябва да се действа малко превантивно, нещо, което липсваше до сега. Трябва да се обмислят нещата и да не се върви след събитията. Да се правят съответните прогнози, да се взимат превантивни решения и съответните мерки, да не се върви след събитията. Добре, споразумението между Турция и Европейския съюз, това превантивна мярка ли е според вас? Споразумението между Турция и Европейския съюз е нещо, което хипотетично е добро, което имаше някакъв конкретен резултат с отслабване на натиска върху Гърция, защото той от Гърция тръгваше към Европа основно. Но това споразумение е под много въпросително. В края на краищата. Струва ми се, че особено от турска страна малко се показват мускули. Особено от турска страна, която, да не забравяме никога, че турската страна в момента държи козовете в ръцете си. И тя оказва натиск. Това, аз мисля, че никой не може да оспорва факта, че турската страна упражнява натиск върху Европейския съюз с тези възможни заплахи за пропускане на потоци. Тук не се различаваме в мисленето. Очевидно е, че има такъв опит за упражняване натиск, може би и за нещо повече. Но поддава ли се Европейския съюз на този натиск? Не би трябвало. Не би трябвало да се поддава, защото очевидно в момента, моментната болка на Турция е визовата либерализация. Очевидно част от критериите са изпълнени, далеч не всички. И сега от Брюксел... От 72 критерия изпълнени са, доколкото знам, 67, проблемни са 5. Така. И най-тежкият. Антитерористичното законодателство. Това е проблема, да. където възниква конфликтната точка. Не би трябвало да отстъпват ръководителите на Европейския съюз и те поне декларативно до момента казват, че няма да отстъпват. Как ще се развият нещата, аз не мога да знам. Самата реализация на това споразумение, което струва доста солено на европейските данъкоплатци, е под въпрос, защото той е под много условия. Ще стане ли това, за да се случи еди какво си? Тоест, ще получим ли визова либерализация, за да не пускаме бежански и мигрантски потоци? Това е доста сложна ситуация. Сега, днеска, нали, в София, тук напоследък беше... Президентска среща. И президентската среща, това е заключителните етапи на българското председателство на ПСЮЕ. И следовед прочетох в съвместната пресконференция на държавните глави на тройката, минало, настоящо и следващо председателство. Освен за приоритетите и резултатите, ставаше дума и за поведението на Турция. Между другото, в изказването на нашия президент, той каза, че турските представители, респективно министър на външните работи, мисля, че вещуха, се държали изключително кооперативно и така. Дано да е така. Дано да е така, в Турция има и ново правителство, но всички знаем кой е човек, който решава в Турция. И всъщност от него зависят, от Ердоган до голяма степен зависи това как ще се случат нещата. Много силни са козовете. Тенденциите са такива, че все повече ще зависи от него. Вече се почти стартиране процедура за конституционни промени в Турция, според които той вероятно ще успее да постигне целта си да се превърне в управляващ президент, т.е. Турция да се превърне в една президентска република и поне докато неговата фигура е начало, ще видим как ще се придвижи. Не смея да бъда нито крайен песимист, нито да бъда оптимист. Рисковете остават и нашия регион и Европа продължават да са под заплаха от нов натиск. Казахте, че Ердоган се опитва да демонстрира мускули пред европейските институции. Смятате ли, че по този начин той се опитва да си осигурява някакъв вид легитимност пред самото турско общество? Не смея да го твърда. Категорично, в края на краищата много често подобно поведение
съпровожда предизборни ситуации. Тук твърде скоро имахме последователно два пъти избори, така че няма да се стигне вероятно скоро до нови избори. И тогава подобно поведение и в международен и във вътрешен план беше необходимо и оправдано за Ердоган, защото то му донесе дивиденд. До нови избори със сигурност няма да се стигне, но пък със сигурност има и такива части от турското общество, които той трябва да продължи да убеждава в този нов път, който налага на Турция, тъй като въпреки, че той изглежда така стабилно, все пак има и опозиция в страната. Опозицията е категорично проевропейска. Това са старите, част от старите традиционни партии, които са превалявали в Турция в периода, в който светското начало беше несъмнено. Но тази опозиция е чувствително по-малобройна и като политическо представителство, и като електорат. Все пак има нещо много характерно, защото редовните избори в Турция не дадоха добрия за Ердоган резултат. Очаквани от него резултат. Да. Той пак спечели, но кюрдската партия взе сериозни позиции и след това точно с това остро поведение и с тези мускули, които се показваха така образно, метафорично казано. Вчера вероятно сте проследили, че имаше опит за демонстрации на Таксим във връзка с годишнина от събитията там. Имаше и така доста полицейска сила, демонстрация на груба полицейска сила, но въпреки това такива актове показват, че сякаш като цяло турското общество така не е преклонило глава пред Ердоган. Никое общество никога и при никакви обстоятелства не трябва да преклонява глава, защото същността на някакво демократично развитие е именно в това да не се преклонява глава. Всеки достоява своите политически виждания и позиции. Но намирайки се на власт, държайки практически цялата власт в ръцете си Ердоган, защото това кой дърпа конците на изпълнителната власт в Турция, мисля, че просто е излишно да го коментираме. Той е силната дори политическа фигура. Дори да е имало някакъв смисъл от няколко дни, откакто има нов министър-председател, вече наистина е излишно. Не, и хватката на властта по отношение на инако мислещите и държащите се по друг начин е доста сурова. Сега, във връзка с това, че лагера в Идомени, в гръцкото селище Идомени, така вече го няма. Вероятно, това дава възможност за глътка въздух на Гърция, поне що се отнася до мигрантския натиск. Но в принцип това е страна, която се намира на първа линия. На първа линия по отношение на натиска, за който говорим. В този смисъл, тя няма ли нужда от малко по-особена подкрепа от страна на Европейския съюз? Впрочем, и Италия е такава страна. Под удар бяха Италия и Гърция. Дума да не става. В Италия от африканския континент основно от към Либия беше наплива, докато в Гърция, как да ви кажем, като стане дума за Родос, ми Родос опира в Мармарис. Той е отсреща. Те са на един хвърлей място. Гръцките острови, които всъщност, през които течеше този поток, те се намират непосредствено близост до турския бряг. Гърция изпадна в много сложно положение. Гърция изпадна в сложно положение не само поради този факт, не само поради беженския и мигрантски натиск. Гърция изпадна в сложно положение от самата същност на нейното развитие, от тази тежка финансова криза, която прекараха, от тези недостатъчно изяснена физиономия на властта, защото Ципра се държеше по един начин, след това и правиш едни декларации. По един начин, декларации, обстановка и по съвсем друг начин. Всеки политик го прави в края на края. Да, в крайна сметка нещо, за проблемите на Гърция едва ли има смисъл да говорим. Гърция, те са ясни отдавна. Гърция в края на краищата получава подкрепа от Европейския съюз. Съседните държави на Гърция също се държат достатъчно солидарно и координират действията си с... Не самата Гърция, доста кооперативно се държа в последните дни към спрямо България. Това, че България не се намира под толкова сериозен емигрантски натиск, на какво го дължим? На географско положение или на добро функциониране на държавата? Вероятно на съчетание на няколко неща. Не трябва да изключваме и някакъв вид добронамереност от страна на Турция. Защото, знаете, аз си спомням преди две години или малко повече от две години, сякаш
мигрантския проблем в България беше много по-очевиден. Той личеше и по улиците на София дори. Обаче напоследък такова нещо няма. България просто остана в страни от балканския маршрут. Защото той беше съвсем определено от Гърция през Македония и Сърбия към Унгария и Централна и Западна Европа. Това беше единия шанс за България. Разбира се, от друга страна не трябва да забравяме факта, че взехме някакви свои си мерки по охрана на границата, по поведение спрямо хората, които идват тук. Известно време се отдаваше голямо значение на това, че мигрантите нямат особено желание да пребивават в България, но те нямаха желание да пребивават в Македония и в Сърбия. Както това за тях беше? Да, това беше транзитен път. Транзитен път с краен прицел от Централна Европа, Германия, Швеция и така нататък. Така че вероятно имаме комбинация на няколко фактора, които за сега все още ни държат в страни от един много сериозен мигрантски натиск. Как ще върват нещата и в това направление зависи много от Турция. Нашия регион като цяло, ако го погледнем, Балканите, според вас намира ли се по някакъв начин под пряка заплаха във връзка с мигрантския натиск? Разбира се, той понесе вече региона. Региона вече понесе. Ние не трябва да забравяме, че освен Гърция и Македония и Сърбия бяха на много тежко изпитание. И като цяло се справиха. Справиха се, успяха да овладеят ситуацията, не допуснаха някакви тежки ексцеси. Балканите, напоследък става дума, появяват се метрия, че може би и експертни становища, че може би част от страните на Балканите, особено става дума за Западните Балкани, ще се окаже вече не само транзитен коридор, а и цел. Аз не вярвам много някой да се е засилил. Разбира се, Хърватия и Словения биха могли да бъдат привлекателни, ако ги причислим към този регион, нали? Но Босна, Сърбия, Черна гора, Албания, Македония, Косово, едва ли ще окажат привлекателни? От вашия отговор веднага се сетих за Хърватия и Словения. Хърватия, като поемаш председателството, обяви за приоритет на своето следващо председателство на ПСЮЕ евроинтеграционния процес. И ние знаем кои бяха трите български приоритети. Те на първо место поставят интеграцията на Западните Балкани. Като това, първо аз го намирам за правилен ход. Считам, че ние, Европейски съюз, имаме малко грях към Западните Балкани, че не положихме достатъчно усилия, не бяхме достатъчно активни да ги приобщаваме, да им съдействаме, да укрепват икономика и така нататък, и така нататък. А освен това, толкова близко до ума е къде се намира Хърватия. Западните Балкани са, държавите на Западните Балкани са около нея, Босна, тя опира в Босна. То да ви кажа, според мен имаме и други така достатъчно причини да дадем една положителна оценка на Хърватия, но тъй като времето ни почти изтича, не мога да не се възползвам от това, че сте наш гост и така да не ви задам поне един въпрос, свързан с Косово и Албания. Ясно е, че Косово няма да е притекателен център за беженци и мигранти, но мисля, че не отдавна там имаше политическа криза. Какво е положението сега? Политическата криза, ако имате предвид поведението на опозицията, включително пускаха с отворен глас газ в парламента. Поотихна малко и демонстрациите намаляха. Избран беше Хашим Тачи за президент. Той в битността си на президент участва сега тук в София, в ПСЮЕ. Имат мнозинство в парламент, така че правителството се крепи. Няма достатъчно мощ вътре в парламента опозиция, затова избра и тези средства за поведение. Но искам да отбележа един много интересен факт, че всъщност нямаме време да разискваме начин на избиране на косовски президент и прецедентите, които се случват и решение на Конституционния съд. Но сръбските депутати в косовския парламент направиха възможен избор на Хашим Тачи. Те не гласуваха за него, но с присъствието си даваха възможност да тръгне процедурата. Беше ясно, че ще бъде избран. Детайлното разискване на този въпрос го оставяме за следващата покана, и която надявам се да приемете и отново да разговаряме с вас в студиото на Военния телевизионен канал. Беше ми приятно да водя този разговор. Благодаря за поканата. Уважаеми зрители, сега правим кратка пауза, след което в студиото ще бъде Давид Кюранов от Асоциация Родители. Повода да го поканим е 1 юни, Ден на детето. Останете с нас. We'll be right back.
Вестник Българска армия е най-старото печатно издание у нас, което е променяло името си през годините, но не и същността си, като издание на Българското министерство на отбраната. 124 години, та до днес. В петък, 3 юни, брой 22 на вестник Българска армия. Очаквайте! Интервю с депутата Румен Йончев за пролетната сесия на Парламентарната асамблея на НАТО. Демонстрация на бойни умения. Как се обезвреждат терористи на река Марица в Пловдив. От Хемус 2016. Терем ще произвеждат РПГ и НУРС. Меркел и Оланд заедно почитат жертвите. 100 години от битката при Вердюн. 50 години от началото на така наречената културна революция в Китай. Безчинствата на хуйвебините. На път – рибарският бастион в Будапешт. Саладин Коле оцелян. Анализ на треньорското текучество в професионалната ни футболна група. Днес списваният на литературен български език вестник печели нова аудитория с уникалните си исторически страници и авторския поглед към проблемите на международните отношения, културата и спорта. Добър вечер на Давид Кюранов. Добър вечер. Вие сте част от Асоциация Родители, където по-конкретно се занимавате с инициативата да бъдеш баща. Да, национална кампания да бъдеш баща. Бяхте така добри да ни предоставите едно видео, свързано с тази инициатива. Зрителите ще го видят след малко. Но нека да започнем най-напред с това, че сякаш малко се говори за ролята на бащата в семейството, преотглеждането на децата. Така ли е всъщност или това е просто някакво нереално впечатление? Не е нереално. Малко се говори, ние се опитваме да говорим повече. Това е една от нещата, които правим. Затова сме разработили видеото, което ще покажем. Много се радвам, че имаме тази възможност. То е наистина много хубаво. И така пожелавам на всички наистина да го погледнат това видео. Малко се говори, много може да се каже и е много-много важно. Така, то е доста интересно съчетание между съдържание и картина. Носи интересни послания според мен. Някои от тях вероятно така ще разясните след като го видим. Сега правим прекъсване, за да го видим, след което се връщаме в студиото. Истинският мъж вдига 10 от лежанка и не се страхува да си изсапа ръцете. Истинският мъж гледа лошо и се събира с хора, които носят на пиене. Истинският мъж знае как да върти всяка жена и поставя детето на мястото му, точно до сърцето си, защото най-голямата ти сила е в това да бъдеш баща. Какво според вас се поражда така в съзнанието на един мъж? Първото нещо, виждайки това видео. Мен почти ме разплаква. И то почти всеки път, след като съм го гледал, не мога да ви кажа вече колко пъти. Това е най-важното, което... Между другото да вметна, че аз от вчера го гледах няколко пъти. Да, искам се човек да го гледа. Аз винаги ми е приятно, много го харесваме и така сме много благодарни на хората, които ни помогнаха да го направим, Агенция Реформа. Всъщност на идеите бяха от нас, те направиха така, че те да изглеждат по този начин. Типичните неща, мисля, че видеото е доста ясно. Така, не мисля да влизам в анализи. То е ясно, ако бъде възприемано както трябва, т.е. едновременно като текст и картина. Да, на мен да. Това ми направи впечатление, гледайки го няколко пъти, че ако го разглеждаш на едното или на другото ниво по-отделно, сякаш не е чак толкова ясно. Да, абсолютно е така. Даже когато ние почваме да мислим за слогани на нови инициативи, които не включват видео, а винаги се сблъскваме с това, че нашето видео предполага и картината, и думичките, за да може да се свържат нещата и да се пречупат, да се пречупи прословутия мачовски стереотип, който ако направим крачка към предния ви разговор с него, превъзходителство посланика ни в Албания, е абсолютно балкански стереотип. Значи с колеги от Балканите сме го говорили, че това мачото, мъжа, който прави всички тия неща, които чуваме или че
четем. Той е балкански стереотип, да ви кажа, в други райони на света е много по-силно изразен, например Латинска Америка. Твърде е възможно, но окей, между другото, нека те да се спасяват, има хора, които работят там, ние се опитваме да направим нещо, нещо тук нас, на място. Тук на Балканите. И наистина затова и, така се каже, повода да се видим идващия Световен ден на бащата, 19 юни. Аз си мислех за това, реално исторически деня на бащата се оказва, че датира горе-долу с, като време с деня на майката. То си има го от много давно. Само, че при нас Какво означава? Преди или след деня на детето? Като преди, си мисля логически. Преди в интерес на истината. Това ме също ме изненада. Честит празник първо на всички деца. Трябваше да почнем с това, така че се извинявам, но... Аз си мислех да завършим с това, така за да остане по-трайно съзнанието на зрителите. Можем пак да го кажем, заслужава. Да, не е проблем да го направим, разбира се. Но, действително, Дени на майката, знаем, то една така силна традиция у нас, тази фигура е изобщо много силна в българската история, в българската литература. И това е защото майката ние разпознаваме като човека, който се грижи. И това е така и на равнище общество. Родителите у нас, ние сме направили национално представително изследване, реализирано от агенция Market Links сред родители на деца до 17 години. Там има абсолютно съгласие между мъжете и жените родители, че основната роля на жената е да се грижи за децата и семейството, а основната роля на мъжа е да изкарва парите. Значи, много не върви да празнуваме празника на изкарващия пари. Това, което казвате, всъщност... така едно разбиране на класическата антропология. Абсолютно. На класическата социална антропология. Абсолютно. Но, сега, но тя нейният инструментариум не може да обясни модерността. Така е, и освен това, нали, малко провокативно го казвам, нещата се променят, разбира се, в България. Има хора, които далеч не са такива и не мислят така. Може би е точно интересно да поговорим за това, тъй като казахте, че сте правили и имате данни от представително проучване. Българския мъж, според вас в общия случай, разбира се, как възприема себе си? Като човек, който активно участва в семейството, в възпитанието на децата, или просто като човек, който по-скоро осигурява материалната сигурност? Ами, не е черно и бяло. Със сигурност това е много, много силно присъства идеята, че мъж е отговорен за това да изкарва прехраната на семейството. И това е нещо, което реално, ако си спомним 90-те, в момента на разбиването на системата, на установената система, жените, загубвайки примерно позициите си на работа, имаха възможността да се оттеглят в ролята си на майки. Мъжете нямаха как да отидат да се оттеглят в ролята си на бащи и се чувстват достатъчно важни, защото те се чувстват важни с това. Ние затова искаме да насочим вниманието към фигурата на бащата, който се грижи. И то, с това не обвинявам всички, които смятат, че не се грижат или смятам, че има такива. То, вероятно, проблема не е в това, че не се грижат. Въпросът е в самото осъзнаване на грижата. Тъй като със сигурност има и такива, които, смятайки, че осигуряват материална стабилност, за тях това е грижа на 100%. Разбира се, напълно е възможно, но така една от основните ни идеи е да кажем на мъжете, вие сте важни, защото сте вие, а не заради това, което правите или заради това, което работите. Сега, тъй като ни остава много време до края на разговора, бих искал да ви опитам и за този феномен, който все повече се утвърждава в българското общество в последните години. Семейства да живеят без брак. Това има ли някакво значение за децата? Има ли значение от каквато и да било гледна точка за едно дете във възраст, примерно на 5 или на 10 години, дори дали родителите му имат брак или просто живеят на семейни начала? Интуитивно бих казал не. Смисъл такъв, ако в нашето общество това не се толерира и да кажем учителката в детската градина, ти кажем и те вашите дори не са женени, което искрено се надявам, че никъде не се случва, тогава би имало значение. Ако ние не го кажем на детето и не му предадем някакъв оттенък, няма да има значение. А какъв оттенък в крайна сметка може да има това, като това е едно съвсем човешки начин на живеене и партньорство? Така, вие искрено се надявате такива неща да не се случват, като пример с учителката, аз също се надявам, но мислите ли, че така като общество сме преодоляли тези особености? Абсолютно не сме, не е нужно да нито да говорим политически коректно, нито нищо, но е важно и да не почнем да се обвиняваме и да се дали, значи на всяка стъпка го правим това нещо. Да, хора сме.
Това е. Ние затова и не сме, нашата кампания не е супер татко. Има такива колеги, които правят в Хърватска супер татко. Ние искаме таткото да е човек, не да е супергерой, и на идващия ден на бащата да му покажем, че той е важен. Така. Заради самия себе си. Мисля, че правим един така доста нестандартен разговор за деня на детето. На мен това поне ми допада. За съжаление, трябва да приключваме. Но пък така, вие ми дадохте, дадохте доста поводи в вашите отговори. Да смятам, че и за напред, било то деня на бащата или било след това, бихте могли отново да ни гостувате, за да продължим това, което започнахме. Много ще се радвам, много има какво да кажем. Аз също. Приятна вечер ви желая. Уважаеми зрители, с това днешното коментарно студио приключи. В петък ще анализираме посещението на Владимир Путин в Гърция. Останете с програмата на Военния телевизионен канал.